Torre Cuore. Ai! Битката е за цистерната в Шуменско пиво. Гледа. Има цистерна! Пети номер, кой си пиво? Виж от тачър да обещай и сега. О, си. Ще ще вър. Ау!
Ужесточена борба. Рубянин! Рецидивист! Червен картон! Червен картон! Червен картон! Върли коментари в публиката. Значи матча е интересен. И съдията е подкупен. И съдията е подкупен. Ама поне включете микрофона, за да... То включено, бе. Браво, бе! Бре! Грубиянин. Рецидивист. Терорист. Терорист. Животна забрана за стъпване на терените. Дайте, изморите ли са, какво стана? Не така, не така. Е, земя! Браво! Е, папа!